Раз, два, три. Здравейте пак отново, аз съм с вас, диджей Георги. Аканака джилеба в Туменгек Шукаргили, Романи, Таре Бугарска. Месама Девиена. Милионе ръжа, заревегене надо, зожа борда, баре возинена, сиям паралия, баре тедесто, хайде барба, лея, айде, дуй, трин, изи до Мерцедес, ждар панчов. Върти нея джавладо и така тази песен беше специално за вас, мои приятели. Сега ще ви спея Акитани. Акитани, шехерзада, баре мугала и сила, окирими возардинала, айде не думото дела, рататарадам. Чекайте сега да ви спея някоя друга. Есървуги, ръкнувто, Ezarmeyaca, pazinjodo, yabancika, margirula, yavareste, tukenando. Hayde baker manza, samo 5 minutia, rıtıtıtı. Hayde baker manza, само 5 минути. От коя корица слезе тази вечер и на прах разби всичките ми мечти в идано. Ретекайдан, къде да нямаш, ти умееш. Рететъръм. И така, Дрей Фиданов, този специален клип, който го правя специално за тебе. Вече сърцето ми е само твое. И така, чекай да ви спея някой друга песен, надявам се да ви хареса много. Добре, чекай. Ще ви спея една българска песен, пак милионерче, дано да ви хареса. Милионер раджа, се подигравайте, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари, давай, не се съжалявай, те се паралия, не се подигравайте. Хайде бе, отвонко, айде, раз, два, три, след мен там. Раз, два, три, номер 1 си ти, 4, 5, 6. Ти си добър шест, има се парички, даваш и на всички, има се парички, ходиш по женички. Хей, това ви е на приятели мои. Сега се разхождам с това, който прави клип. Той е брат ми Гергин, аз съм Георги. Той е Венетов и аз съм Венетов. Така. Дано да ви е харесал клипа, надявам се много. Но моля ви не ме обиждайте във фейс. Искам само хубави коментари и лайкове. I'm Georgie, I'm from Bulgaria. I make this new clip only for my girlfriend. Yes, I'm the best man in the world. This is for you, only for you, Fifi. Я го кажи на английски. Точно това казах. Аз обичам много Фифи. На немски. Servus, wie geht's, Schatzi? Ich mach schon diesen neuen Clip nur für dich. Du bist meine Lieb. Du schlafst für mein Herz. Ти спиш на моето сърце. Обичам те много, миличка. Това казах на немски. Und warte, ich komm gleich. Viel Spaß. Всичко хубаво, мила моя. Айде.